Наистина специално е Юрка Стар. Лично и категорично от Юрката за малката принцеса за Гергана. По случай на нейния рожден ден, като и пожелава да бъде жива и здрава, се така че за мен всичко да бъде точно. И си мануя пипи. Ой, си потачи. Лака на всі Гергана. Ой, ой, Гаспене, от ола ке живи нам. И Гергана ке живи нам. Ай, сине мот сърце, ой, сине мо мило. Идемо Ханза. И Гергана ке специално за малката Гергана. Юрка Стар. И си мануя пипи, и си ботачи, лака нам си Гергана, лаке не живина. И си мануя пипи, и си ботачи, и Гергана лако нам, о Юрка спевила лаке живина. Oh,